Маняците, искам да ви кажа, да направим един пробен клип. Искам да направим съпоставка между Hikoki, Hitachi и Parkside. Съответно, много тъпа съпоставка ще направя, защото Parkside го няма в момента, защото го разкарах и взех Hikoki-то. Искам да ви обясня някои основни разлики между Hikoki-то и Hitachi-то. Защо Hikoki-то и Hitachi-то? Между Hikoki-то и Parkside-та. Това е разликата между тия две машини. Parkside-та с изтеглящото рамо, даже не помня кой модел беше. Това е разликата между тия две машини и защо ги смених тия два циркуляра. Въпреки че Parkside беше отрязал доста, справи се доста добре, режеше значително точно. Бях му сложил диск на Festo, но въпреки всичко реших да го махна и да взема на Hikoki този циркуляр. Първата причина, много важна е рамото. Това рамо е основната причина, която смених циркуляра. Това рамо се изтегля напред. Рамото на Parkside отива назад. Това е ужасен недостатък. Защото ти взема страшно много место. Пак казвам, не съм против Parkside машината. Машината е добра, но за други неща, за други ситуации. Това е едно от основните причини, която смених тази машина, заради това въпросно рамо. Другото нещо, втората причина, която сменихме Parkside с Hikoki-то, предпазителя, този предпазител, както виждате, предпазителя на Parkside не се вършеше всеки път. Имаше някакво запълване, което като го натиснеш и оставаше горе. Това беше ужасен недостатък. Ужасно дразни. Много гадно нещо. Това е втората причина, за която смених Parkside с Hikoki. Третата причина е тази ръчка, контраръчката, която я въртиш на 45 градуса или на какъвто и да било градус, беше адски неудобна. Тук се въртеше една дръжка, си имаше една шиба на контра, така кофти се въртеше. Тук направо си ни палец е така штрак. Много по-лесно. Това е една от причините, ръчката, и въртенето наляво и надясно беше адски трудно. Просто беше кофти направено и много трудно се плъзгаше надясно, наляво, надясно, наляво. Беше едно такова чегъртане, едно ужасно беше. Просто ужасно. Машините и двата варианта фащат еднакво като разстояние от линияла до... Това са 300 мм и Parkside и Hikoki-то. Диск е 215 на двете машини. Но това са основните причини, за които исках такова. Нямам го другия циркуляр, за да ви демонстрирам двата случая, нали, както правят някакви други хора, но искам да ви кажа тия неща, за да си добиете представа за какво и да реч. Основно това е причината, рамото, въртенето. Забравихме, натискът надолу, който беше натиска на Parkside, беше адски труден. Имаше някакво запъване, пружината ли беше адски силно направена, не знам точно кое беха направили кофти, но беше много трудно за натиска. Много трудно беше. Това е в общи линии, което исках да ви кажа. Parkside срещу Hikoki. Вие си пресъединявате сами. До скоро!